На 1 ноември в Калугерово се появява млада жена. Тя е непозната за жителите на селото. Видимо е оплашена и дезориентирана. За непознатата ни разказва Илиян Кузманов, председател на фондация Арт Ангел. Разбрах от кмета на селото, че преди един ден се е появила в селото и била е без пари, без телефон. Ръцете й са били окървавени и дори в случая тя не е поискала помощ. Хубавото беше, че всички хора се опитваха по някакъв начин да й помагат. Говори прекрасно английски, руски говори. Това, което сме питали, например, дали има семейство, жената казва, че няма семейство, че много време обикаля. Може би състоянието е такова, защото е била доста време по улиците и е обикаляла доста страни, но това не ни оправдава. Аз мисля, че трябва да кажем човека, не трябва да го оставим. Била е в Англия, доколкото разбрах, била е в Сърбия преди това, пътувала е по магистралата, доколкото разбрах от разпитите с полицията, имаше доста стресово се говорила за пътуванията си. Не знам точно какво се е случило, само можем да предполагаме, но жената явно е преживяла доста неща. На Мария от Литва е предоставено място, където да нощува. Където има обособена стая с легла, климатик, тоалетна и всичко необходимо за пренощуване на хора, изпаднали в такова положение. Нещата са осигурени от жителите на Калугерово. Всеки, който с каквото може помага, донася дрехи, обувки, чершафи, възглавници, всичко, което е необходимо, жената да се чувства добре. Дали са и телефон и може да ползва интернет. Облечена е с топли дрехи, събрали са и пари, с които да й помогнат, за да живее. Първите няколко дни чужденката избягва контакти и се крие. Преди да й бъде обособена стая за живеене, Мария е пренощувала няколко нощи на студено под открито небе, тук на пейките на стадиона в Калугерово. Соня Гечева и цялото й семейство са неотлъчно до изпадналата в нужда млада жена. Тя споделя, че Мария има нужда от помощ. Как ми се струва? Тя оплашена? Да, има нещо. Явно е преживяла нещо. Може би в детството ли, под стрес е, изплашена е. Предимно от мъже се страхува. С жени контактува. Но има нещо явно. Вие и вашето семейство я огрижвате? Как по-точно? Може да се каже с моята дъщеря, колежката, другата в читалището, да. Донесахме одела, възглавница и донесахме храна. С Мария работи психоложка. От местната власт вече са се свързали с институциите и се надяват социалните служби да се погрижат за изпадналата в беда жена.